Здравейте, аз съм Лидия. Здравейте, аз съм Драго. А днес на гости на госпожа Димова. Здравейте и от мен. Знаете, че вашите предмети са по-трудни за учениците, най-вече математиката. И те мислят, че някои от неща в нея не им трябва чак толкова. На какво мнение сте? Защо я учим? Ами аз мога да отговоря, че във всички предмети има неща, които няма да ви трябват в практиката. Учите я, защото развивате логическо мислене, изобщо мислене, творчество, иновативност, креативност. Това са качества, които обикновено ги развивате чрез тези науки. Моите математика и физика, както и всички природни науки, са към тази група. Какви са най-големите предизвикателства, с които се сблъскват учениците по изучаването на вашите предмети? Винаги имало предизвикателства по моите предмети. Може би този въпрос беше хубаво да го зададете на моите ученици, с какво се сблъскват в моите предмети. Мисля, че едно от предизвикателствата е изобщо сблъсъка с мен. Викате много се карате, вярно ли и как ще ви коментирате? Ами ако ми дадеш определение за добра, ще ти отговоря. За викане повишавам тон понякога, но то е винаги вследствие на нещо, което е дошло срещу мен, защото аз имам една максима и я спазвам от много години, а тя е каквото повикал, такова се обадил. Тоест никога не викам първо аз. Смятате ли, че в училище, особено в България, не се обръща достатъчно внимание на физиката, от гледна точка на повече проекти, повече изява? Ами, преди години физиците възроптахме на намаляването на нашите часове, които от 7 клас бяха 2 часа седмично, а са вече час и половина. И всичкото това нещо е в ущърб на децата, защото това са уроците за практична дейност, които ни взеха. За да може да наваксате учебното съдържание, практическите уроци са доста по-малко, а всъщност те са по-забавни. Вие сме иновативно училище. Какво мислите за външната класна стая? Твърдо да. Аз лично бих се радвала да преподавам във външна класна стая, защото природните науки го предразполагат. Как се справяте с стреса в училище? Замислям се, защото не винаги се справям бързо и веднага. Но винаги имам практики за справяне с стреса и част от тях са: след работа да тръгна пеша, живея на около 4 км и вървейки пеша, така си мисля за хубавите неща, които ми се случват и в училище, и в живота. Това е една от практиките ми да забравя случилото се през деня. Втора практика е музика. Трета практика са танците. Четвърта практика е хубав филм. И пета практика е хубава книга. Какви танци? Народни. Но и други харесвам. Но народните са ми страстта. А какъв жанр филми? Различен, в зависимост от настроение. В физиката има въпрос за големия взрив. Някои религиозни общности приемат, че може да има взрив, но този взрив е направен от Бог. Подкрепяте ли теорията и какво мислите по темата? Ами, тъй като много години се занимавам с физика, не смятам, че Бог е създал големия взрив. Има си друго обяснение, а даже трябва да ви кажа, че моите ученици могат да ви кажат, след като завършат обучението си при мене, как ще и завърши цялата история. Дали ще има нов или Вселената ще се свие. Така че за разширяването и свиването на Вселената учите от 7 до 10 клас и накрая даже мисля, че сами ще си отговорите на този въпрос. Всъщност, вярвате ли в Бог? Разбира се, вярвам в доброто. А то дали се нарича Бог, по принцип съм вярващ. Една от най-тежките теми може би е хазарта. Правят бордове, които са рекламни и слагат с малък шрифт факта, че хазартът може да се пристрастиш към него. Според вас добра идея ли да се рекламира? Не съм привърженик на хазартните игри,
защото съм имала познати, които са претърпяли трансформации вследствие на играта на хазарт, но винаги мога да ви кажа с усмивка, че вместо оригиналния хазарт в училище се изучава един раздел, който се нарича комбинаторика и теория на вероятностите. И там има прекрасни задачи, свързани с това да хвърлите 2 азара и да видите резултата и вероятността от това да спечелите. Както и преди много години, мой ученик, който, макар че беше забранено да залага, го правеше и аз го убедих математически, че вероятността той да оцели от тотото, комбинацията му беше около 12 милиона варианти и той сам се убеди, че всъщност няма почти никакъв шанс да спечели, освен, разбира се, ако е страхотен късметлия. Ако трябваше да обясните какво е физиката на някой човек, как ще да обясните по най-лесна начин? За мен двата предмета винаги са били много интересни и съм ги учила с любов. Но може би, за да ви е интересно нещо, някой е създал този интерес във вас. И това са моите учители, които много отдавна са ми преподавали. И едини, и други, и по математика, и по физика. И може би, ако трябва да определя какво е за мен математиката и физиката, и двете са интересни. На мене винаги са ми били забавни. Може да научите много неща. И може би, ако разбирате по-малко и от двете, това ще допринесе за вашата добра обща култура. Физика или математика? Физика. А защо? По същите причини, които изброих преди малко, защото е по-забавната и по-интересната като предмет. Любим предмет, освен тези, които преподавате, когато сте били на тях? Обичах химия, обичах български. А как направихте избор, кое да преподавате? Аз винаги съм обичала много физика. Това беше краят на днешния клип. Не забравяй да го харесаш. Клипът бе направен с подкрепата на 108 средно училище Никола Бело Веждов. Последвани в TikTok, Instagram, YouTube и Facebook профила.